стрелка или не пропуска да отбележат дните на Траор подобаващо. Като в денят, в който почитахме паметта на загиналите от многоденето в село Бисер. Това не трябва да се гледаме двамата. Ти от тази страна, аз от тази страна. После обратното, а от тази страна вътре с многото такова тъчми се виждат черните точки. Подобно радостно шоу се получи и в денят, когато скърдяхме и за загиналите в пътнически автобус, като стопирал на магистрала Тракия. Дъжният танц на Румен наистина може да докара да се узи всеки. Танци премина и шоуто в денят на Траор и през 2008 година, в който почитахме паметта на загиналите във влака София Кардал. И преди, и сега, сделката държи така и така. За да бъдем обективни ще кажа, че и други задълги програми, които е сделка или не веднъж не са се съобразявали с национален траур. Но в годините шоуто на събрали много черни точки. По този повод Маклинов потърси водещия и ко-продуцент на шоуто с златен ръка. Добре, откъде знаеш? Какво правиш, бе, Бог? Срещаш ли се сега? Много хубаво, че ще кажа с мен. Айде пробвай, ако искаш. Не, по-добре. Бойко, какво? Гледам скромиш. Сгрешил съм. Гледам новата седмица. Виж следните дни нещо. Значи редовно гледам нещата на дорцата, сделка или не. След това гледам новините. Big Brother, това е на ефира. Първо ден господари на ефира. Да, зависи как се падне. Не съм видял да съм аз. Да. Това нещо от последните дни, миналата седмица.